Пловдив. Древният град с дълбоки културни традиции. Един вълшебен античен театър в самото сърце на България. 19 века след своето изграждане. Той е не просто купчина камъни, а продължава да живее като истинска, кипяща сцена на изкуствата. Harder. Hit me harder. Sounds of the Ages, световният музикален форум, всяка година събира в Пловдив хиляди фенове, феноменални музиканти, оркестри, хорове и легендарни групи. Магическа сцена и грандиозна продукция. Sounds of the Ages привлича водещи журналисти от цяла Европа. Very orchestral and big conclusion, which is exactly what we were looking for, and it's just perfect for the piece, and that's why we're here, and that's why we're doing it. Над 30 000 фенове се стекоха в античния театър през първите 5 години на Sounds of the Ages. Филми за концертите се издават и разпространяват в целия свят. Дават ги по телевизията. Излизат на полиците на престижни издания. Но най-доброто предстои. Очаквайте нови уникални концерти в Sounds of the Ages и през 2016, за които отново ще се говори в целия свят. Пловдив, европейска столица на културата 2019.